На попрес.com. Дези Петачка. Добър ден. Организаторка. Хореографка. А въобще човек, който свърши цялата работа, за да го има това събитие. Сърдечно благодаря. Как се чувстваш вече? Вече е факт. Ами вече е факт. Още съм така в еуфория. Много доволна, много щастлива. Дойдоха страшно много двойки, страшно много участници. Радвам се, че колегите съдии ме уважиха и то с доста двойки, за което сърдечно им благодаря. И така, надявам се сега след малко почва втората част, да ми мине тя да мине така по мед и масло, както казват хората. И после очакваме третата, най-важната, така ли? Третата е най-важната, най-интересната. Тук пристигат шампионите на България, най-добрите двойки, в топ 5 на България. Пристигат най-добрите двойки, да. Хората ще могат да го видят в сайта. Абсолютно. На Топреса. Ами тогава, айде сега, защото това видео ще бъде пуснато след малко, да обещаваме на зрителите, че в следващия брой на Топреса ще разкажеш въобще всичко как е минало, как се чувстваш. Задължи. Все пак това е сбъднатата вече мечта. Да.
Миналото интервю не беше още сбъдната, вече си е факт. Да, вече е факт, задължително. Живи и здрави само да бъдем, да работим така съвместно заедно. Още наши на вас ви благодаря страшно много. Четете Топ Преса постоянно, защото това е вестника.